9 испански черни лешояда вече си имат нов дом. Птиците пристигнаха в базата на Фонда за дивата флора и фауна в село Ракитна в подножието на Пирин. А наш екип посрещна карталите и проследи първият им полет тук. Преди години карталът се е срещал навсякъде у нас, но в последствие изчезва. Към днешна дата видът наброява по-малко от 100 птици. Възстановява се бавно благодарение на няколко природозащитни организации. От далечна Испания след 3 дни по пътищата на Европа 9-те картала вече са в село Ракитна. Испания има голема популация, най-големата популация на картали в Европа. Имат около 3000 двойки. Някои от тях обаче претърпяват инциденти и се лекуват в центровете за рехабилитация. Мали птици с некои сериозни проблеми. После няколко седмици от рехабилитацията са идеалните кандидати за проекти на реинтродукция. След пристигането си у нас, птиците се преглеждат обстойно. Специалистите им поставят маркиращи пръстени и GPS предаватели. Ето го и дългоочакваният момент. Първите черни лешояди вече са във волиерата на Фонда за дивата флора и фауна в Ракитна. Тук известно време ще свикват с новия си дом в компанията на двойка белоглави екземпляри. 3-4 месеца по принцип, но ние преценяваме кога птиците е възможно да се пуснат. 9-те картала са част от мащабен проект за възстановяване на лешоядите по нашите земи. Дългогодишните усилия на природозащитниците дават резултат и в Кресненското дефиле вече живеят десетки белоглави лешояди. Основният враг за тези редки и ценни видове остава човешката дейност. Известни като чистачите на природата, лешоядите се хранят предимно с умрели животни и периодично попадат на такива, отровени от хората. За новините на Нова, Николай Василковски.